Здравейте! Здравейте! Вие сте готов вече да заминете за Македония, за да проверите какво се случва там с изборните секции. Къде ще гласувате самия вие? В град Щип съм заявил. Там ще гласувам. Това е като доста, предния път. Доста забавно. Вие дразните властите в Северна Македония с постоянните си акции. Особено сега, като нали, толкова хора амбицирахте да в Северна Македония да гласуват на българските избори. Ами, надявам се да са повече от предните избори. Надявам се да бъдат поне над 1000. Т.е. това да бъде избирателната активност. Може би вашите зрители знаят, че имало е предни и президентски, и по-скоро европейски избори, избори за Европарламент, на които са гласували по няколко хиляди души от Северна Македония. Сега много важно е да кажем, че не всички 120-130 хиляди души, които имат българско гражданство, живеят в Северна Македония. Не мога да кажа колко живеят, но сигурно са по-малко и от половината. Следователно е най-избирателна активност от около 5, 10, дори 12, 15 хиляди души. Би било прекрасно да я имаме и това е горе-долу тавана, който можем да очакваме. Но факт е, че на тези избори за пръв път имаме 7 избирателни секции. Спрямо населението на Северна Македония, което е 1 милион и 800 хиляди души официално, 7 избирателни секции, не съм си правил труда да видя статистиката как е, но едва ли имаме такъв случай по света за сегашните избори. Добре, а от кого зависи това? Външно министерство? За кое? Колко са секциите? Не. Секциите зависят само от активността на българските граждани на територията на дадената държава. Това е показателно, че интереса към българските избори, интереса към родината, към държавата майка, към България, в хората там, които са български граждани, се засилва последните месеци. Сега ние и тук си правим много често избори, нали? И даваме възможност на хората да опознаят и тази страна на родината, че могат често да гласуват. Но ето давам пример. На първите избори тази година, април месец, мисля, че бяха 5 секции в 5 града. На следващите, на 11 юли, бяха 6 секции в 6 града. Сега са 7 секции в 7 града. Имаме една градация, устойчива градация. Секциите зависят само от активността на хората. Според указанията на ЦИК трябва да се запишат поне 40 души онлайн или с писмо до ЦИК, че желаят да гласуват в дадения град. И ако има поне 40 души записани, ЦИК е длъжна да организира съставянето на избирателна секция. По този начин се формират секциите. От самите граждани, от хората. Сега, макар че това не е предизборно интервю, вие не сте кандидат, ние нямаме право да казваме коя партия там е най-добре поставена, но забелязваме от партиите, така наречени на подмяната, че има някакъв така засилен интерес към преди изборите сега към посещение Ива Босилеградско, а доколкото знам, един от кандидат-президентите се сети да отиде до Скопие. Така ли? Това от вас го чувам. Много е хубаво. Значи, аз и на предните избори, и с вашата медия, и с други медии бях нещо като кореспондент за самите избори. Нали? Давах информация на терен от самите избирателни секции, какво се случва, дали има проблеми, слава Богу, нямаше. И каква е избирателната активност ми даваха председателите на секционните избирателни комисии. Та на предните избори го казах. За съжаление, българските партии, кандидатите за народни представители, хората, които искат да управляват България, искат българския народ да им се довери, пропускат Северна Македония, пропускат нашите сънародници там. Няма кампании, няма посещения, няма разговори с хората. Да ви кажа една Може голяма... Може би с изключение на една партия, която традиционно... Да. Да ви кажа, хората там, те... Тези, които знаят, че има избори, са споделяли с мен, не знам за кого да гласувам, аз не ги познавам. Нали? Как да, той човекът там живее, не живее в България, не гледа български телевизии, там няма български телевизии, не гледа български новини. Как да знае да направи избор, като той не е информиран? Това е по-рядко срещано. По-често срещано е, че хората до самия ден и дори след като минат изборите, въобще не знаят, че има избори. Нали? Една идея давам на държавното ръководство на България. Мисля, че би могла държавата да си позволи чисто финансово да пуска информация в медиите, в националните медии в Северна Македония, месец по-рано, две седмици по-рано, че на тази и тази дата ще има избори, нали, в България и нека всеки, който е български гражданин, да упражни правото си на вот. Нали. Това е твърде важно, всеки един от нас да гласува и да участва в изборите.
Мисля, че това е една добра идея, която давам на държавното ръководство, което и да е то за напред, на Република България, да хвърли малко средства в тази посока, да са информирани хората. Сигурен съм, че и сега на тези избори, които са в неделя, много хора от Северна Македония, български граждани, няма да знаят, че гласуват. Аз бях свидетел на абсурдни ситуации, в които стоя пред избирателната секция, разговарям с вас, медиите, и покрай мен минават хора и питат какво става тук, нали, какво има. И аз казвам, ми има избори в България. И някой от тях ми казва, аз съм български гражданин, да отида да си взема личната карта и да гласувам. Може да си представите за каква информационно затъмнение става дума. Нали? Хората не знаят. Но това умишлено ли е от... Защото, да кажем, в нашите медии ние постоянно говорим, да кажем, за изборите сега, местните избори в Северна Македония. Говорим, интересуваме се. За изборите в Турция, за изборите в Гърция, за изборите в Румъния. Изобщо навсякъде по света, в Европа, тук се коментира. Как може да не коментираш в техните медии, че в изба имаме такава сложна политическа ситуация в България, че имаме трети избори вече и за президент? Това е ситуация, която буди информационен интерес. Там медиите не отразяват почти нищо за България. Това трябва да го знаят вашите зрители. Единствено, което отразяват за България, е нещо негативно. Ако стане някакъв инцидент, да загинат хора, или ако България има някакъв международен проблем или нещо, въобще нещо негативно. Ако, примерно, България пак има двустранни проблеми с Северна Македония във връзка с тяхното поведение на официалните лица, го отразяват много едностранчиво, сякаш България е агресор и сякаш България е виновна за нещо на Северна Македония, но нищо положително не отразяват. Говоря за масовите медии, говоря за най-големите медии, било то печатни или телевизионни, нали, или радиомедии, не отразяват нищо, така че нито дума няма за избори, за това, че ще се провеждат избори в България. Дори в деня на изборите няма информация. Много рядко в края на изборния ден да пуснат някаква, като депеша, така да се изразят, две изречения и това е всичко. Тоест, ние не можем да очакваме и като народ, и като държава, че техните медии ще подпомогнат процеса на информираност на населението, за да участва на изборите. Добре, нали се говореше, че Българска национална телевизия там, поне един от каналите, щеше да бъде пуснат? Ами, доколкото аз знам в момента, БНТ 4 действително е пусната в Северна Македония, но само на абонатите на един доставчик на телевизия. Те основно са три. Извинявам се, на два от трите я има БНТ 4, но третия доставчик, основен доставчик на телевизия, който държи, да кажем, също не малък пазарен дял, не е пуснал БНТ 4. И така аз познавам много хора, които имат БНТ 4 и много хора, които нямат БНТ 4. Въпреки че имаше такава договорка между двете държави и между двете там агенции за радио и телевизия. Сега, нека да кажем, че и БНТ 4, аз изпитвам голямо уважение към националната телевизия, към всичко, което тя прави, но БНТ 4 е един канал без продуктово съдържание. Той затова е пуснат там, защото няма продуктово съдържание, което да се заплаща на тези, които го произвеждат. И няма и кой да го плати. България не го плаща. Няма частен интерес там от разпространители на телевизии, за да го платят. И БНТ 4 е един вид, един канал, колкото за новини, което не е малко, пак е нещо положително. Но ние затова имаме такава кампания от Фондация Македония, Подари българска телевизия в Македония. Става дума за сателитна телевизия, предплатена една година напред. Вече сме закарали там над 30 пакета, година напред платени за 30 семейства. Това е твърде малко, но е стъпка в правилната посока, да се постигне някаква информираност на населението там, какво се случва в България, да знаят, че има избори, да знаят, когато има хубави неща или проблеми, а не да чуват само негативи за България от техните медии. Освен това, те, ако слушат нашите медии и гледат нашите медии, те по-добре ще се ориентират в отношението на България към Северна Македония и в проблемите ще ги погледнат по-обективно. Точно така. Това е едно информационно затъмнение, което е умишлено от медиите в Скопие. Аз и преди съм го казвал, властта, парите, медиите, основните инструменти на държавата са в ръцете на хора, които не обичат България и които, сега най-важното, желаят двустранните отношения да са лоши и да има омраза между хората. В ръцете на такива хора са основните медии, капитала, големия бизнес в Северна Македония, властта,
местна, национална. Основно е, сега с някои изключения, в ръцете на такива хора, които желаят да има конфликт между двете ни общества. И наместо да бъдеме, както Фондация Македония често казваме, едно общество в две държави, напълно постижимо е това, с оглед на нашето общо минало, с оглед на нашето общо бъдеще, с оглед на това, че хората в Северна Македония по происход са българи, езика ни е най-близък. Най-лесно, един голям бизнесмен от Скопия ми каза така, не съм го питал как се самоопределя, но той ми каза, най-лесно работя с България, защото езика е еднакъв. И казва, ние дори да се мразим, ние пак ще живеем заедно и пак ще работим заедно, защото се разбираме най-лесно. А защо трябва да се мразим, това не мога да разбера. Ами наистина, това е целта на някои кръгове в Скопие. Нали? Затова ние не трябва да. Ние не се мразим. Аз това, което съм видял в обществото в Северна Македония, вчера го смятах, че 42 пъти съм преминал границата от края на февруари до днес. 42 пъти и около 50 000 км съм навъртял там. Много срещи, стотици хиляди срещи. Има пред няколко хиляди срещи, може би 2000 срещи с няколко хиляди души. Аз не виждам масова омраза. Да, има някои изключения, но те са на обикновени хора, които дори те не знаят защо изпитват. То не е омраза, а неприязан някаква, неинформираност. И когато поговориш с човека, то няма омраза. В обществото там няма омраза към нас. Противно на това, което ни се представя. Изгори се някъде българско знаме, извършил го един човек, но се казва, македонците ни изгориха знамето. Кои македонци, колко са на брой, защо? Няма такова нещо. Сега, нека да поговорим малко и по политическата ситуация в Северна Македония, след като Социалистическата партия на Зоран Заев загуби изборите много сериозно и той заяви, че ще си подаде оставка, но доколкото знам, още не я е подал. Малко по-български, така. Но защо? Говори се сега все повече, че той няма да я подаде и се надява на някакво друго решение на неговия въпрос. Ами вчера лидера на основната опозиционна партия ДПМНЕ, Мицковски, внесе вот на недоверие срещу правителството с надеждата да го събори това правителство. Той твърди, бяха пуснали там една фотография от няколко лидери на партии албански, македонските бяха Левица и ДПМНЕ, твърди, че има мнозинство, нали, твърди, че ще мине този вот на недоверие, имал 62 народни представители, които ще гласуват ще против правителството. Кога ще бъде точно? В четвъртък, насрочено, да. Други ден ще бъде вота на недоверие. Мицковски твърди, че ще събори правителството. Ако го събори, предполагам, че ще се отиде към предсрочни избори, които се очаква да бъдат около март месец. Не мога да прогнозирам какво ще се случи. Те са 120 души парламент. Там един човек играе ролята на крепител на правителството. Затова и преди го призовах това и затова работим в тази посока с лидерите на всички български организации в Северна Македония за обединение, за подготовка, за участие на българите в избори и в управлението на държавата. Защото не е толкова трудно да имаш един народен представител или два. Грубо казано, два народни представителя са равни на около 15-17 хиляди гласа. При една мобилизация, при една системна работа с хората, при един представен ясен план, проект, какво ще се промени, ако българите имат народен представител, да се реши проблема с България, да се реформира държавата. Смятам, че българите са единствените, които са свободни да извършат това. Свободни от финансови и всякакви зависимости и бизнес зависимости от Белград, ако щете и от Тирана. Така че ето пример, че ако българите имахме сега един-двама народни представители в Северна Македония, ние щяхме като народ да крепим мнозинството. Нали? Така че там е въпрос на един народен представител. Не знаем какво ще стане в четвъртък. При всички положения Северна Македония навлиза в политическа криза. Това е видно и за хора, които не са специалисти по темата. Защото Зоран Заев, както казахте, изгуби почти всички градове. Почти всички общини, които държеше на местните избори. Има едно правило, че една власт пада от власт, чисто демократично говорим, когато губи местната власт, оттам тръгва. Ама той без това се крепеше на много малка граница. Ами двама души. Да, двама души. 62 души е мнозинството на Зоран Заев. Нали? Гласовете на последните парламентарни редовни избори в Северна Македония за ДПМНЕ и за СДСМ са почти равни. Нали? И народните им представители са почти равна бройка. Така че Северна Македония навлиза в една политическа вътрешна криза, която касае проблеми с
държави съседки, държави партньори, нали, ДПМНЕ все повече започва да сменя риториката и да казва: Преспанският договор с Гърция е факт, ние не можем да го променим, в нашето сърце е Република Македония, но всъщност е Република Северна Македония. ДПМНЕ дълго почна време... Почна да отстъпва в риториката. Дълго време те използват една антибългарска риторика, и риторика антипреспански договор за лична полза, защото все пак масата от техните привърженици са хора, които смятат, че това е Република Македония, че не трябва да е Северна Македония, че Зоран Заев е предател и прочее, и прочее. И тази партия използваше тази риторика, която е, тя е неприложима, тя е нерелевантна, нали? И я използваше, за да печели симпатии и да стяга редиците си, но аз виждам и по мое мнение, тъй като следя там процесите в обществото, ДПМНЕ сега ще изгуби така една част от подкрепата си, тъй като хората ще се разочароват и те виждат, че всичко е било театър от ДПМНЕ, нали? Против Преспанския договор, против наименованието на държавата, което вече официално е вписано в Конституцията Република Северна Македония и така нататък. Добре, ще видим там какво ще стане, но как изглежда на този фон датата декември 2021, когато уж ние трябва да вдигнем ветото, което се говори, че това трябва да се договори? Няма основания. Аз не смятам, че има основания. Едва ли ще се случи? Не смятам, че има дори бегли основания. Наскоро го казах, че Зоран Заев имаше на разположение 4 или 5 години, колкото е на власт там с едно прекъсване и беше подал оставка и сега образуваха новото правителство преди година и малко. Той имаше на разположение в ръцете си 4-5 години, за да промени дори една буква, дори една стъпка да направи в посока да удовлетвори нашите справедливи искания, които са спрямо националния интерес и на българите в Северна Македония и на Република България, на нашата държава, не направи нищо. Но сега дали няма някакъв замислен ход да се спаси заради това, което ще би могло да се случи между нас? Няма как да знам това. Виждам подобни сигнали, които... Ако има правителство в българско, което е склонно на компромиси, би ли могъл Зорен Заев да се спаси? Аз не мисля, че ще има редовно българско правителство, което ще направи компромис от тази рамкова позиция на Народното ни събрание от 2019 година. От заложените... Има вече такива заявки. Чувам и аз такива неща. Надявам се, че са плод на, непознаване толкова в дълбочина на материята или някакво предизборно говорене, въпреки че това е единствената тема, по която българския народ е твърдо обединен. Нали, да не отстъпваме пред Северна Македония по отношение на нашите справедливи искания и защитата най-вече на българите в Северна Македония. Обаче се появи сега с Коста Филипов, правих след изборите в Македония едно интервю, за да разнищим детайли нещата как стоят. Той каза, че може би България не трябва да настоява да се признава българско малцинство в тяхната конституция, защото по този начин ние казваме, че българите са много малко, а всички останали, за които всъщност са българи, се отказваме. Мислиш по този въпрос? Аз и преди съм го казал, че там в Конституцията им няма такъв термин малцинства. Има части от народи, които съставят македонското общество и държава, които го формират. И българите да не са един от формиращите народи, един от държавнотворните народи, е позорно за самата държава Северна Македония. Това означава ли обаче, че ако да кажем те се съгласат, българите да са един от тези животворни народи? Държавнотворни. Да. Дали след това обаче, не случайно направих тази аналогия. Да. Дали обаче по този начин се отказваме от това, че македонците са всъщност българи? Ами, дали се отказваме или не, има определени актуални факти в тази държава, които не можем да заобиколим. Първо, какво значи да е държавнотворен един народ в Северна Македония? Това означава по конституция, която конституция е за мултиетническа държава, понеже такава е Северна Македония, този народ да съществува. Не се посочва в конституцията колко души наброяват този народ в държавата и в обществото. Дали са 1%, 5%, 20% или 50%. Но ще има отделно македонци, отделно българи.
Ами той сега го има, просто няма българи. Сега има само македонци, пък няма въобще българи. Аз познавам много българи от Севера Македония, които се пишат македонци, защото българи там не съществуват. Не знам ако правилно ме разбират и вашите зрители, да отидеш на работа и нали, там има въпрос какъв си по етнос, защото това е мултиетническа държава. Това не е като Република България или като Република Гърция, където в Конституцията няма малцинства, не е важно от какъв етнос си, ти си български гражданин. Там не е така. Там е важно от какъв етнос си, защото от това зависи квота за работа, от това зависи квота за училище, квота за армия. Това е така, ние друг път сме го говорили, но тогава, ако вкарат българите като етнос вътре, те могат да кажат в Северна Македония, ето, има една малка част, както Зоран Заев не веднъж е казал, има няколко малка част, нали, българи, но ние македонците сме нещо различно. Аз смятам, тук ще кажа и нещо, това дали което... е в наш интерес? Тук ще кажа нещо, което никога не съм го казвал на глас. Аз смятам, че в вписването на българите в Конституцията на Северна Македония ще събуди обратния процес. Много хора от македонци ще имат свободата и спокойствието да се запишат българи. Казвам го от гледна точка на човек, който общува всеки ден с десетки различни защото граждани. Защото живота Северна те Македония са поставени по-добре и равно и няма те нямат никаква защита в момента. Те са дискриминирани. Да си българин значи да си нищо там. Ти не съществуваш. Ти не си равноправен гражданин на държавата. Ако погледнем историческото ВМРО и тази революционна организация и въобще борбите на българския народ в Вардарска Македония, всички борби през тези 120, 30, 50 години опират до правата, гражданските права на хората. Дори демократи като Георги Делчев, като Тодор Александров казват, да, нека има автономна Македония, дори независима, като не може да е част от България, но вътре всички народи да са с равни права и задължения. А ние, 2021 година, имаме държава, която иска да бъде част от Европейския съюз, да ползва всички ползи на Европейския съюз, а българите са никой там. Наскоро, преди няколко дни, счупиха автомобила на председателя на българското сдружение в град Куманово, което се регистрира преди около две седмици. Това си беше едно предупреждение. Не е грабеж, не е кражба, няма нищо взето от автомобила, счупени са му стъклата пред дома на човека. Как той да се чувства спокоен и да развива културно-просветна, забележете, дейност. Нещо, което е основно право на гражданите на Европейския съюз, което е пръв критерий в критериите от Копенхаген, които самия Европейския съюз е заложил. Последно, защото трябва да приключваме сега, вие къде ще гласувате в Щип. Това разбрахме, че там... Може ли да се включите оттам по Viber, да кажем, да намерим някои от хората, които гласуват около вас? Ще се постарая да има хора, които да кажат няколко думи и са гласували. Нали? Така е по закон и по правилата на ЦИК, нали, може там да го интервюрате след като е гласувал човека, но той да сподели свое мнение. Като жител на Щип, който е български гражданин, чувства се българин и участва в избирането на българското управление, упражнява своето конституционно право да гласува, ще се постарая да имаме такъв или такива хора. Разбира се, аз ще бъда и в други градове, не само в Щип, там ще гласувам, така че запазвам правото си, ако намеря такива хора, предполагам, че ще има желаещи да се покажат пред камера, може и да са от друг град. Може да са от друг град, разбира се. Даже едно-две включвания няма проблем, за да покажем действителната обстановка. Нека завърша с това, че пак да повторя, Севера Македония е държава с 1 милион и 800 хиляди души население, малка територия, 7 избирателни секции в 7 града, е признак за гражданска активност на българските граждани там, на българите. Не съм сигурен дали не е на първо място в света спрямо население и брой секции по градове. Това е до голяма степен и благодарение на вашата възрожденска дейност. На всички. Доста хора активно участват. Нека да кажем, че българските организации в Севера Македония са много обединени в момента и особено след тяхното посещение в държавния връх на България. Не само, нали, президентската институция, приеха ги всички партии, както видяхме, това, нали, е публична информация. Българите са обединени там и трябва да се готвят да влизат в управлението на държавата. Това е мое мнение. Благодаря. От вашите уста в Божиите уши или в македонските уши. Не знам на кой сега вече премиер трябва да се молим следващия път. Благодаря, в неделя ще държим връзка. И аз благодаря.